Благодаря. Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Министър, уважаеми колеги! Госпожо Министър, във връзка с Вашето изложение бих искала да подчертая необходимостта от това, че потенциалът на малките и не толкова известни като дестинации места трябва да бъде един от приоритетите на Вашето Министерство. За тази цел, разбира се, е необходим системен подход. В качеството ми на народен представител от област Кърджали не мога да не оценя значението на дестинацията Перперикон, която вече е доста популярна и се превърна в един притегателен център за туристически пътувания. Но в същото време ви обръщам внимание, все пак и вие сте от Кърджали, че останалите общини в областта също притежават огромен потенциал. Имам предвид общините Ардино и Момчилград на първо отчетене, където в Ардино е Дяволския мост, едно изключително съоръжение, комплексът Белите бризи. За Момчилград община се сещам за Харманкая или в Каменената гора. Като наблягам на тях с идеята, че държавата също следва да работи заедно с местната власт. Вие оповестихте такава кампания, че е предприета за механизъм, който ще въвеждате заедно с малките общини за насърчаване на тези туристически пътувания и техния фокус ще бъде по-малките общини в България. В тази връзка въпросът ми към вас е: ще бъдат ли някои от общините, може и тези, които изброих преди малко, в област Кърджали, част от тази кампания? Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Шевкед. Заповядайте се.